Това е нашия председател Чичо Тричко. Чичо Тричко, кажи сега за какво става въпрос. Става въпрос за точно попадение на целта. Кой стреля, Чичо Тричко? Как се казва човека, който стреля? Жоро ли се казва? Жоро Георги Трифонов за мене. Добре. А надалече ли стреляхме? Надалече ли стреляхме? Надале на 570 метра. И 80. И 80. Виждаш ли го с просто око? Нищо се не може да види с просто око. Трябва с оптиката си казва преимуществото. Просто око нищо не може да види. Но при това положение, каквато ще да заек да стане, ще го прибие. Защото какво разстояние е тук? Така като... Това са 50 см мишена. 50 на така. А прасето има крак примерно 30 см нагоре. 30 см като дигнеме, целта тук, от главата, от врато, от целта, от средата ще го прибиеш. Не може да. Така. Доволен ли си от днешния? Доволен ли си от моята стрелба? Доволен съм. Млад човек, моли. До сега виждал ли си такава стрелба? Не съм. Не съм виждал така въобще с такъв уред да се стреля, с оптиката, да се стреля с карабина. Изключено. Късмет има Гошо. Че се пребори с ветъра. Ама той вчера имаше късмет и днеска късмет, много му стана късмета. Това ветър, аз се чуда как ще удариш тук, бе. Това 6 метра ли беха в секунда? 8 метра. 8 метра в секунда. Ей, сега в момента духа. 8 метра вятър в секунда. Да, много. Много ти. Аз знам, че такива уреди в тихо време се измерват. Точната стрелба. Ама ти... Направих невероятни попадения. Попаденията са ти добри много. Само това рамката си не пък как това си го миря. Рамката там стой, трябва да се покаже. Къде съм я пробил и нея. Еми късмет. Това е при прострелките, още като правихме тестовете. Искахме да видим как стоят нещата, затова е така. Мога станеш на състезател да отидеш. Чичо Тричко, кажи, кой клас бех, кога ме изведе за първи път на лов, бе? 8 или 2007 клас бех, кога за първ път ме изведе за лов? Беше ла за 8 клас, мисля. Така. Доволен ли си от мене като ловец? Доволен съм. Още не си доказал, като видим, че прибиеш прасе с това оръжие. Чакай, ново ми е. Това оръжие ми е ново. Това ми е втората стрелба. Ще те поздравиме. Добре. 20 калибър си добре. Удари тук до дръвто, когато си видел това. И да гледаш патроните какви са. Да не повярваш. Да не повярваш. Ние с 12 калибър ударали сме и ние. 20-тия виде какво прави? 20-тия си много силен. Това, че си запаянковец си и станеш добър стрелец. Добре, Чичо Тричко, благодаря ти. Друго.